Когато баща ми се е родил на 27 юли 1912 година, България е била в положение на война. Дядо ми, съдейки по една стара снимка, е бил в военна униформа. Вероятно се е върнал в отпуск по време на Балканската война. За него, за моя дядо, чието име нося, знае следното. Недялко Йорданов е бил много интелигентен за времето човек. Имам запазени негови писма, написани с калиграфски почерк, с красиви, завъртяни главни букви и до тях ситни-ситни малки буквички, нанизани равно и прецизно. Той е бил строителен техник, чертожник в общината, а след това е работил като чиновник в Противомаларичния институт Бургас. Моята баба, Радка Йорданова, произхожда от известния бургаски род Русалиеви. Дал на града два пъти кмет по това време. Нямам никакъв спомен от нея. Тя е починала доста преди да се родя. Била е сентиментална и умна жена. Имали са две деца. По-голямата, Стефанка, истинска красавица от снимките, които са запазени, и Асен, баща ми, буйно и весело момче. 15 годишен Асен е бил вече вратар на футболния отбор на Славия Бургас. Любимец на девойките от девическата гимназия, машкар, кипящ от енергия и здраве. Никаква политика, никакви събития не са докосвали семейството през бурните 1923-27 година. Чувал съм, че дядо ми е бил социал-демократ, но нищо повече. Едно щастливо семейство, средно заможно, успяло през 1924 година да се построи собствена къща на два етажа в най-хубавия квартал на града. Тази къща 15 години по-късно стана моята родна къща. Най-ниската сред заобикалящите я богаташки къщи, тухлена, неизмазена, но с прекрасен двор и съвсем близо до градината и морето. Стефанка се момее, около нея се завърта един много подходящ кандидат, нейн трети братовчет, съвсем наскоро предстои годеж, а после сватба. А Асен решава да отиде в военноморското училище Варна. Това тогава е страшно модерно, всички момчета са луди по това най-престижно за времето военно учебно заведение. Дядо ми явно се опитва да го разубеди, но 15 годишното момче е било непреклонно моряк, та моряк. Минават 3 години и изведнъж във военноморското училище се разкрива противодържавна конспирация. Каква е била тази толкова страшна конспирация, не зная. Зная само, че момчетата решили да се събират и да правят реферати на различни теми, между които и модната тема за комунизма и Съветския съюз. Арестуват над 40 ученика, бият ги жестоко с оловни маркучи и палки, скачат върху ребрата им, принуждават ги да подписват показания, държат ги месеци наред в килиите на затвора, след което правят процес и на много от тях искат смъртни присъди. Това е 1933 година. Каква демокрация, нали? Всъщност, дали фашизма не идва в България още преди Италия и Германия, с обезглавяването на Стамбулийски и всичко, което следва след този кървав 9 юни 1923 година? Нали именно от тогава българин застава срещу българина? Българин започва да убива българина. И това братоубийство продължава до наши дни. Шекспирова трагедия е сполетяла щастливото някога семейство Йорданови. Починала е Стефанка, внезапно и жестоко, на 23 години, бременна в деветия месец. Починала е от перитонит, причинен от спукан апендицит, заедно с бебето. Тогава са мислили, че това са родилни болки. Търпи, мама, търпи, шепнила в ухото и баба ми Радка. Лесно не се става майка. Така в адски болки си отишла за един ден младата жена. Моята леля, която никога не съм виждал. Какво са преживели дядо ми и баща ми? Само мога да си представя, но баба ми Радка не издържа на мъката и получава инсулт. И точно когато лежи парализирана, а дядо ми побъркан от двете нещастия се чуди как ще се справи, се получава новината, че синът им е арестуван и ще бъде съден. И синът почва да пише писма и картички от затвора, в които описва колко добре върви учението,
как наближава отпуската, как идва ваканция и как после тази отпуска се отлага и как тази ваканция се съкръщава заради корабни учения и така до безкрай. 9 март 34 година. Мила мамо, тия дни бях много заед и не ти се обадих. Сега съм началник на един взвод млади моряци, имаме много занятия. А освен това бързах да привърша ремонта на една моторна лодка, с която имаме учения. 29 декември 1933 година, петък. Още при първия опит да изляза в живота и той ме срина. Палачите Панчев и Урумов никога не ще избягат от паметта ми. Никога не ще забравя тяхната демонска усмивка, когато се прививах от болки и виках «Не!». Днес прокурорът си каза последната дума и поддържа предишните си обвинения и ми иска смъртна присъда. Изобщо всички са възбудени и разговарят високо, но никой не се показва малодушен. Напротив, всеки се стреми да се покаже спокоен. Но какво става в тях, всеки себе си знае. След това настана едно затишие, всеки си умърлуши, но това бе за кратко. Започнаха дори да пеят и свирят на физхармоника. С какво е заслужил това моят живот? Дал ли е нещо на хората? Не съм ли аз роб? Но защо не ми дадат възможност и аз да се поблъскам малко в този хаос? И казвам ви, дайте ми малко поне възможност да опитам и аз от сладостите на живота и сам ще ви се принеса жертва. Но жертвата се дава за велика цел, а сега, ако я дам, ще бъде на вятъра, защото за нищо не съм бил полезен. И така, на 21 години Асен Йорданов влиза в затвора. Не за убийство, не за кражба, не за изнасилване, а за това, че си е позволил да има други убеждения и да чете книги с забранено съдържание. Най-хубавите години от живота му преминават във Варненския и Сливенския затвор. Той не може да отиде на погребението на майка си, тя така си отива с отворени очи, без да може да зърне поне за миг сина си и без да подозре, че той е в затвора. 12 август 1935 година. Мили тати, научих грозната вест за смъртта на мама. Много ми е мъчно. Мъчно ми е още повече, че не можах поне да я видя за последен път. Аз все още не мога да повярвам, че тя завинаги е изчезнала от очите ни. Какво да ти пиша? Тебе ли да утешавам или аз да потулвам своята мъка? Събери последните си сили, за да изживееш и това нещастие. Аз се мъча да понеса всичко с мъжество, направи го и ти. Бургас, господин Недялко Йорданов, улица Антим 1, номер 1. По повод писмото ви, изпратено до господин капитан първи ранг Сава Иванов, с което молите да се издаде зрелостно свидетелство на сина ви, известявам ви, че издаването на зрелостно свидетелство след като синът ви е осъден като ученик от морското училище на 5 години строг тъмничен затвор е невъзможно, защото изключването му от училище става безсмислено тогава. Затвора Асен Йорданов започва да пише стихове. Писал ги е ситно на няколко листчета от двете им страни за икономия на хартия. 36 стихотворения. Засмян денят, засетен път, отправи алени лъчи. И ето пак вечерен мрак, трептят безбройните звезди. А всеки час притискат нас високи каменни стени. И всеки ден в гроб студен облъхват яростно вълни. Но всеки миг от мощен вик потрепват немите стъкла. И идва ден, любим за смен, прогонващ нощната мъгла. И чак тогас, сред нови зрак, ще бликнат радостни вълни, а боен вик, висок, велик, навсякъде ще загърми. Как е прекарал тези години в затвора, само той си знае, но ето, че идва дългоочаквана амнистия. Ражда се Симеончо. Всъщност, оказва се, че аз дължа своето появяване на Симеон Сакскобургоцки. Ако не беше се появил той,
Баща ми нямаше да излезе от затвора през 1937 година и да срещне майка ми и следователно аз нямаше да се родя. Запознали се на един жур. Той, 25 годишен, току-що излязъл от затвора, тя, бедна килимарка, едва 18 годишна. Мома за женене по това време. Около нея тумба от кандидати, красива, със стройна фигура, кестенява коса и очи. Тръгнахме на разстояние един от друг. През градината по алеите беше тъмно, но даже не го хванах под ръка. Минахме край цветарника и точно когато вече излизахме на улицата, той ме обърна към себе си и ме целуна по челото. За първи път ме целуваше мъж. А той си беше целувал още преди затвора с няколко момичета. Знаеш ли колко ми беше неловко? Изобщо не ми стана приятно. Направо се почувствах като виновна. Денят на сватбата, 30 януари 1938 година, бил неделя. Венчава се с една чужда, преправена бяла рокля на таткова роднина, а много искала да се бъде с нейната, зелената и отгоре само да сложи едно було. Сватбата станала в къщата на баща ми, венчал ги някакъв смешен поп Райко. После се качили на файтон и отишли в прочутото бургаско фото Неделков, където си направили снимка. Усмелих се да питам мама за първата и брачна нощ. Бях като втрещена, каза тя, а той бе толкова внимателен. Ако беше се оказал някакъв брутален мъж, щях да го намразя. Той може без това ме спечели завинаги, защото и той беше неподготвен, и аз бях неподготвена. И на двамата ни беше за първи път. Мама забременява през април 39-та година. Ето какво е записал баща ми за моето раждане. 18 януари 1940 година, четвъртък. Не можех да гледам как кинчето се привива от болки, но трябваше да й давам кураж. Върха на болките започна към 18 часа косата да му настръхне на човек. Няма нищо по-мъчно от раждането. Към 20 часа почувствах, че ми прилушава. То се роди в 20 и 30 часа, четвъртък, точно срещу Богоявление. Около врата му беше ловита пъпната връв. Бил съм заобиколен от страхотна любов и грижи. Купили, макар и на старо, една съвсем запазена количка. Най-хубавата в града, по думите на мама, тип танк, бяла, с подвижен гюрук. Обличали ме само с домашно плетени елечета и блузки, изобщо съм бил едно луксозно бебе. И всичко изглеждало прекалено щастливо, докато не дошъл денят 21 февруари 1941 година. Кой да подозира, че от този ден нататък ще мина цели 3 години преди баща ми да се върне вкъщи. Получава се нареждане бившите политически затворници да бъдат интернирани или изпращани в лагери. Интернират баща ми с полиция в Дън Родопите, в малкото село Планината. След това го изпращат последователно в току-що създадените концлагери Финикой, Кръстополе, Геген и Белине. Концлагерите, оказва се, не са изобретение първо на комунистите в България. А сега ще продължа своя разказ чрез снимките и писмата на баща ми и майка ми, разменени в продължение на почти 3 години. Повечето на открити пощенски картички, защото са ги проверявали, а на концлагеристите са разрешавали по едно писмо на месец. 12 януари 1942 година. Мили Сенка, както виждаш, вече съм се заела да ти пиша редовно. Сега ми е мъчно да ти пиша всеки ден, понеже не получавам от теб често писма, за да ти отговарям, а други новини не мога да намеря, тъй като не ходи никъде. Мило Кинче, пише ти от село Гиген. Тук пристигнах пеш. Хубаво, че багажът го караха с камион. Вървяхме 20 км, но с големи почивки. Мили Сенка, вчера получих писмото ти от 25-ти миналия месец. Утре ще проверя дали е дошло разрешението да те пратя тоя колет, от който вярвам да останеш доволен.
Мило кинче, тук се надявахме, че всички може да си дойдем, но друго излезе. Все пак кураж не сме изгубили напълно. Мили Сенка, днес оперираха сестра ми в клиниката от апендисит. Оплашихме се всички, защото се опасявахме за тумор. Танчето е при мен и преди малко ги приспах с дечко, с обещание, че няма да я рита и закача. Малък е, но всички се страхуват от него. Мило кинче, вчера получих писмото от 21-ви, разбрах всичко, знам много добре положението ти и невъзможността да се справиш сама, както с болестта си, така и с грижите около сладкия дечко. Ако от тук имах възможност да облегча положението ти, бих го направил, но това е невъзможно. Мили Сенка, и днескашния ден мина без никаква изненада. Миналата година на този ден бях в очакване и тази пак същото, но напразно. По радиото съобщиха, че се освобождават само военно осъдените. 27 юли 1943 година. Мило кинче, днес ми е рождения ден. Както виждаш, аз пак оставам, но такъв ми е бил късмет. Аз съм достатъчно търпелив и ще чакам да дойде моят ред. От август 1943 до май 1944 година, това са цели 8 месеца, баща ми си е бил вкъщи при нас. Отново е започнал работа като инженерен техник в моливната фабрика. Всеки ден сме били заедно, след толкова дълга раздяла. Посрещнали сме заедно Нова година, Коледа, Василев ден, Велик ден. Приличало е на щастие. Мисля си и досега, защо той не се е кротнал, не се е затворил в семейната идилия, след като толкова е обичал майка ми и мене. Защо е подложил на смъртна опасност не само себе си, но и нас? Кое е това, което го е накарало да се включи толкова самоотвержено в борбата срещу хитлерофашизма и да стане командир на нелегалния щаб на съпротивата в целия Бургаски район? А наоколо вече е витаяла смъртта. Излиза зловещата заповед 26, която дава право без съд и присъда да се ликвидират всички противодържавни елементи, както и укривателите им. Започват полицейски хайки, горят къщи на убити партизани, обезглавяват ги, убиват по улиците посред бял ден. Мисля си, нема всичко това може да се забрави, да се изличи от историята. Нема е възможно да се оправдае едно правителство, съюзник на Хитлер, за това, че е убивало всеки, който е дръзнал да се съпротивлява. Защо всяка страна в Европа се гордее с това, че е имала съпротивително движение срещу хитлеризма, а единствено в България героизираха фашистите и оплюха героите? Най-близкият приятел на баща ми, командир на Бургаския партизански щаб Димчо Карагьозов, изчезва безследно. Отвлечен е направо от ресторанта, където е работил като келнер. Съвсем скоро женен, баща ми и майка ми са му кумували на сватбата. Така и не видял детето си. Ликвидира Димчо Карагьозов със средствата на средновековната инквизиция. Полумъртъв го завеждат на брега на Бургаското блато край село Скеф, обвързват врата му с бодлива тел, слагат му един грамаден камък и го хвърлят в блатото. Малцина днес знаят защо село Скеф носи името Димчево. На 6 май 1944 година Асен Йорданов отива в Балкана и извършва клетвата на новосформирания партизански отряд Народен юмрук с командир Николай Лъсков. На 21 май е арестуван в Айтос. Бях вече на 4 години и половина и помня, макар и смътно, този ден. В ранното утро на развиделяване, когато майка ми е усетила първите болки от настъпващия аборт, така решили с баща ми, защото той вече минава в нелегалност, и когато градчето е било потънало в ленив сън,
4 групи въоръжени до зъби жандармеристи са обсадили едновременно 4 къщи в град Айтос. Едната от тях била малката къщичка на лелята на баща ми, в която аз съм спял до неговото рамо. Татко ти успя да си обуе само панталона и му сложиха белезниците. Все пак успях да му нахлузя обувките на бос крак и да му метна сакото на гърба. Отведоха го, а нас с тебе ни изкараха на двора и почнаха обиск. Ти не съзнаваше какво става, но когато убиха кучето на съседката, което лаеше непрекъснато, се разплака. Защо бе, Чичо? Защо убихте кучето? Тогава шефът им дойде при тебе и те запита: я ми кажи, има ли у вас оръжие? И ти му каза: има, Чичо, има един шмайзер. Къде е? На покрива. Къщичката беше съвсем ниска и един жандармерист се качи на покрива и смъкна оттам твоя дървен шмайзер, който ти беше хвърлил горе, и после все ми врънкаше да ти го сваля. Много се ядосаха. Ти си го искаше, но те не ти го дадоха. Не помня какво стана с него. В това време се чуха гърмежи. Какво става? Какво става? Непрекъснато плачеха. Те ми казаха: свърши се вече с мъжа ти. Бях пред припадък, цялата в кръв, но не ми позволиха да седна. Изстрелите били в къщата на Ченгелиеви, където са се криели поета-партизанин Атанас Манчев и единият от тримата братя Ченгелиеви, нелегалният Иван Д. Иванов Ченгелиев. Арестуват брат му Тодор Д. Иванов. Но за тази трагедия съм разказал документално в книгата си «Истината за моя баща». Хвърлят го в мазето на жандармерията и започват жестоки инквизиции. Цял месец, от 21 май до 21 юни. Качват го всеки ден в стаята за мъчения и почват бой на магаре, вързан за ръцете и краката, с гумени палки, а след това бой с тънки пръчици по тестисите. За този бой свидетелстват много хора. Димитър Д. Иванов Ченгелиев, най-малкият брат от тримата Ченгелиеви. Биеха го от 9 часа вечерта до 3 след полунощ. Биеха го през вечер, през 2, но той нищо не казваше. Толкова го бяха били, че краката му бяха станали морави и не можеше да стъпва от бой. Когато го биеха, целият таван се друсаше. Трудно ми е да си представя това. Аз, който никога през живота си не съм понесъл дори един шамар. Бой, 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 не ден, не два, а цели 30 дена. Искали се да научат всичко за организацията, членове, явки, пароли. Искали се да я унищожат. Нито едно предателство, нито един арестуван след него. До края на живота му, майка ми му обвиваше краката с мушамички за раните. В началото на месец юли правителството решава да отмени заповед 26, тъй като смятат, че предостатъчно хора са избити без съд и присъда. Всеки заловен вече е трябвало да бъде съден. Това става, защото се усеща, че развръзката на източния фронт наближава. Тогава преместват Асен Йорданов в затвора и му устройват съдебен процес. В обвинителният акт пише:
обвинява Асен Недялков Йорданов, роден и живущ в град Бургас, 31 годишен, българин, православен, женен, грамотен, осъждан по занятие машинен техник, за гдето през пролетта на 1944 година във военно време в град Бургас, станал член на група поделение на комунистическата партия, забранена по член 1 от ЗЗД, която е предприела терористически действия и общо опасни престъпления, по член 2 във връзка с член 16 от Закона за защита на държавата. Обвиняемият извършил горе описаното по време, когато страната ни е била в положение на война с Англия и Североамериканските Съединени щати, като е знаел много добре, че то е забранено от законите. Осъждат го на смърт чрез обесване. Присъдата да се изпълни в срок от 24 часа. Ето какво разказва майка ми. На другия ден отидохме в затвора. Имаше разрешение да се сбогуваме преди изпълнението на присъдата. Докараха баща ти. Деляха ни два реда решетки. Той протегна ръката си и аз протегнах моята. Извади сватбения пръстен и ми го подаде. А тебе те пуснаха между двете решетки и ти му викаше: «Хайде бе, тате, идвай си вече». А той знаеш ли какво ми каза? Ти си млада, на 24 години си, омъжи се, намери баща на сина ни. Той не бива да расте сирак. Разделиха ни, отведоха го и ни казаха: утре сутрин елате с костюма му да го облечете, след като го обесят. А същата нощ Асен Йорданов пише своето предсмъртно писмо. На 27 юли 1944 година, на рождения си ден, когато става на 32 години. Скъпо кинче, умирам с пълното съзнание, че изпълних честно своя партиен дълг и дълга към народа си. Дадох всичко, което можех, спокойствието, здравето си и най-после живота си. Дадох ги без колебание, без съжаление. Но преценката за това ще я дадат други, които идват след мен. Умирам, умирам, но с горда глава. От мене не ще се чуе ни стон, ни хленч. Аз знам, че ти сама знаеш това. Радвам се, че не умирам като предател и мисля, че се умях да запазя много нещо. Не дей мисли, скъпо кинче, че не ми е мил животът. Ето днес навършвам 32 години, чувствам се млад, пълен с жизненост. И смятам, че бих извършил чудеса. Та ние с тебе толкова малко живяхме. Живота ни премина в толкова бури и страдания. И все пак живяхме така добре, с такова разбирателство, с каквото рядко други могат да се похвалят. Да, знам, че сте преживели с нощи една кошмарна нощ, в очакване, че тази сутрин ще бъде изпълнена присъдата ми. Като смъртник ме гледат и моите другари, макар че през глава си надпреварват да ме утешават и да ми дават кураж. Кураж? Та необходимо ли е да ми се дава такъв? Та нема смъртта не е един миг, а животът процес. Ще остане един малък спомен за мен, но все пак ще остане. Това ми стига. Хиляди последни целувки ви изпращам, Асен. 27 юли 1944 година, затвора Бургас. И така 41 дена всяка сутрин майка ми ме хващаше за ръка и с единствения сватбен костюм на баща ми отивахме пред вратата на затвора. Такъв бил редът, обесват го, обличат го и ти го дават готов за погребение. Какъв ужас и какво щастие, когато портиера казваше: още не е обесен. С писмо номер 4896 и 4895 от 4 септември 1944 година на шуменския военно-полеви прокурор поверително е изпратена присъдата на Асен Йорданов и на осъдените от Карнобат смъртни присъди за изпълнение. На 6 септември са получени в Бургас и върнати, неизпълнени, съгласно телеграма 2213 и 2284 на Министерството на правосъдието. На 8 септември народа обсажда затвора и вратите му се отварят.
Асен Йорданов излиза на свобода. Татко ти беше много сантиментален човек. Не можеше да заколи дори кокошка. Не можеше да гледа кръв. Не можеше да отмъщава. Не искаше да се отвръща на убийството с убийство, на насилието с насилие. Веднага го избраха за ръководител на областния комитет на Отечествения фронт и не позволяваше никаква саморазправа, а имаше всичко основание за това. Беше издал заповед, която забраняваше да се арестуват поголовно всички полицаи и жандармиристи. Нещо повече. Беше наредил да се назначат в полицейските участъци адвокати, за да се избегне саморазправата. Сега това изглежда толкова нормално, но тогава, в онези дни, когато още са димели топлите трупове на избитите, когато разгневени майки с черни забратки са обсаждали участъците и са искали възмездие, никак не е било просто да се удържи на този натиск за революционна разправа. Разчистването на лични сметки не е могло да бъде спряно повсеместно. Баща ми искрено се измъчва от това. Беше като болен, не едеше, не спеше, разказва мама. А когато започнаха заседанията на Народния съд, нито веднъж не стъпи там. В Бургас Народния съд е заседавал няколко месеца при открити врати и на смърт са били осъдени няколко души. Главните извършители директно участвали в масовите убийства. Те са преките виновници за смъртта поне на 30 души. И въпреки това, баща ми не е искал това да стане. Не е могъл да приеме смъртта като възмездие. Той, който вече знае какво е да си смъртен и е чакал дни и нощи, кога ще го вземат, за да го отведат на бесилката. В това е голямото разминаване между личността му и времето, в което е живял. Разминаване между него и голяма част от неговите другари, обсебени от революционна безпощадност към врага. Тогава начело на областния комитет на Българската работническа партия комунисти слагат отгоре бай Никола Янев, преден наш другар, човек, когато никой в Бургас не познава. А за втори секретар избират Асен Йорданов. И съвсем естествено всички търсят не първия, а втория. Това, разбира се, е дразнило Никола Янев. Представям си как си е казвал всичко, което мисли. Говорил е едно към едно, без да се съобразява с партийната дисциплина. Дразнял се от некадърността и малокултурието. Аз исках да имам три деца. Исках, толкова неща исках. Исках да живеем нормално, поне сега, след тези мъки. Да можем нормално да излезем на разходка, да отидем на кино, на театър. Виждахме се късно вечер, той капнал, дори не му се яде. Върти се в леглото и не може да заспи от нерви. Не помня кога точно, дали в края на 46-та или началото на 47-та година, го извикаха на пленум в София. Присъствал е Георги Димитров и всички секретари на областните комитети. Връща се той от пленума и ми разказва как се е изказал. Още тогава се оплаших, защото той беше прямо откровен. По-късно разбрах, че е засегнал лично Вълко Червенков. А на другия ден идва вкъщи от работа и ми казва: «Стигни ми куфера, трябва да се връщам обратно в София». «Защо?» Викат ми с телеграма. Замина той, бави се два дни и се върна. «Защо ти извикаха, Асене?» А той много изненадан и нервиран. «Не мога да си обясня. Пристигам, качиха ме на една кола, дадоха ми една медицинска сестра и почнаха да ме водят от лекар на лекар. Ти си болен, казват, трябва да се лекуваш». И ми изписаха едни лекарства и едни инжекции, които партийният лекар, доктор Тенев, трябва да ми ги бие тук, в Бургас. Шефът на милицията Тодор Фотакиев.
В 1946 година бях в парламента. Имаше антракт и аз исках да отида при другаря Вълко Червенков, с когото се познавахме добре. Бутнах се при другаря Червенков и почнах да му разправям за състоянието на бургаската организация. Той каза: защо не ги оправите тия работи? Сутринта на 27 март 1947 година Никола Янев се обади по телефона и ми каза със заповеднически тон: Асен няма да идва на работа. Ние му даваме дългосрочна отпуск. Баща ти се намръщи, каза, че това няма да стане, и в това време дойде доктор Тенев и му би една инжекция. Той беше още на стълбите в двора, когато баща ми се затресе от студ. Зъбите му започнаха да тракат. Не можеше да затвори устата си, опитваше и не можеше. Майка ми се разкрещя, баба ми хукна да връща доктора. Той беше привидно спокоен и каза, че това е естествена реакция от инжекцията. Седях безпаметна до него на спалнята, той се беше вкопчил в мене, ръцете му бяха сграбчили коленете ми, стискаше ги толкова силно и отчаяно и се опитваше да ми каже нещо. Коленете ми бяха сини от пръстите му, няма да забравя погледа му, последния ми спомен от него, грамадни черни очи, напрегнати, търсещи ме до край, докато ми извеждаха от стаята. Тогава още не знаех, че ще умре. А аз не можех да проумея какво е станало. Не, че не бях виждал умрял човек. Преди 2 години почина дядо ми Недялко. Баща ми, макар и комунист, ме взе в църквата на Опелото и после на гробищата. Стана ми много жал за цветята, които заровиха в земята заедно с ковчега. Но тогава съм бил на 5, а сега бях на 7 години, 2 месеца и 9 дни. Братчето ми Чавдар на 4 месеца, а майка ми на 27 години. Добре, че с нас беше храбрата ми бабичка Руска. Тя веднага поискала да се направи аутопсия, но категорично отказали. И естествено никаква отговорност от лекаря. Много странен факт за тези революционни времена, когато е умрял от инжекция вторият човек в областта само на 34 години. Някак много бързали да го изнесат от къщи и да го закарат веднага за поклонение. Новината за смъртта на Асен Йорданов се е разнесъл със светкавична бързина. Всички недоумявали как се е случило така изведнъж. Не смея да твърдя, че тези, които му носеха ковчега, са всъщност неговите убийци, но по-сетнишните събития не опровергават това. Явно не са очаквали, че целият град ще дойде да почете паметта на своя съгражданин. Такова погребение Бургас не помни в цялата своя история. Носиха на ръце ковчега няколко километра до гробищата. Сменяха се младежи, ветерани, съпартийци, земеделци, социал-демократи. Тогава още е било демокрация. И Асен Йорданов е бил първата или една от първите жертви на започващия терор. Същата 1947 година, няколко месеца след това ще се извърши национализацията, а след това разгрома на опозицията и обесването на Никола Петков. Кръщават улица и кораб на името на баща ми. И 2 години и половина след неговата смърт го обявяват за народен враг и предател. Тогава идва времето на Вълко Червенков и култа към личността, когато започва да се търси врагът с партиен билет. И за врагове са обявени, заедно с баща ми, неговите най-близки приятели от концлагерите и затворите, Радко Миланов, Велю Баев и Стефан Чакъров. Изпращат ги отново в същия лагер, в който са били и преди 9 септември. Стефан Чакъров не издържа и се самоубива. Доклад на комисията по обследване ръководните кадри на Бургаски окръг. С завземането на властта на 9 септември 1944 година
Първата задача на Асен Йорданов и Радко Милановци е била да овладеят ръководните постове в партията. Вместо революционна разправа с фашистските палачи, областния ОФЕ комитет на 9 септември решава да изпрати по полицейските участъци за началници адвокати, за да се спази законността и да не се изплаши бургаската буржуазия. Вместо арести на полицаите и жандармеристите са станали такива куриози, че те сами предават оръжието си и си отиват свободни и необезпокоявани от никого. Другаря Никола Янев е смятал, че се води кариеристична борба за първото място в партията, че целта е да се изгони чужденеца и за това са се групирали бургаските кадри около Асен Йорданов. За Асен, Радко Милано, Велю Баев и Стефан Чакаров се установиха и антисъветски прояви. Най-характерен случай е организирането от Чакаров наблюдение над съветското консулство в Бургас. Въз основа на всички по-горе изнесени факти, комисията счита, че групата на предателите Асен Йорданов, Радко Миланов, Велю Баев и Стефан Чакаров добрали се непосредствено след 9 септември до най-отговорните места в партията и милицията и успява да нанесе големи поражения на същите. Отнема званието народен партизанин и всички проистичащи от това привилегии на Асен Йорданов, бивш организационен секретар на областния комитет в Бургас, сега покойник, заради извършеното от него предателство преди 9 септември в полицията, заради провежданата от него капитуланска линия против партизанското движение и за фракционна борба в партията след 9 септември 1944 година. И за да бъде всичко по-убедително за обикновените хора, го обявяват за предател на Атанас Манчев и Иван Ченгелиев. Съзнателно изопачават показанията му и старателно прикриват полицейските документи за случая. Обвиняват го дори в това, че не му е изпълнена смъртната присъда. А той е мъртъв и не може да се защити. На общо градско събрание изкарват майка ми на трибуната и я карат да се откаже от мъжа си. Уволняват я от работа, изключват я от партията, защото тя публично заявява, че никога няма да се откаже от името. Аз бях изправен пред пионерската дружина в училище и разжалван като дружинен председател. Това са синовете на предателя. Сочеха мен и брат ми с пръст цели 5 години. Всъщност през цялото ни детство. Бяха жестоки и неумолими. Трябваше да върнем не само ордените и медалите на баща ни, не само пенсията, която сме получавали след смъртта му, но и да избием буквите от гроба му. През 1955 година задуха нов вятър и вкъщи пристигна едно лаконично писмо. Другарко, съобщаваме ви, че контролната комисия при ЦК на БКП има решение за партийното положение на покойния ви съпруг Асен Недялков Йорданов, като отменя решението си от 26 октомври 1950 година като неправилно и възстановява званието народен партизанин. И толкова. Никаква официална гласност за тази реабилитация. Едва няколко години след това възстановиха името на улицата и кръстиха корабче на неговото име. След 10 ноември 1989 година новите демократи отново примахнаха името му от улицата, а корабчето потъна в бургаското пристанище от старост. Когато майка ми стана на 80 години, реших да запиша живота ѝ. Накрая я попитах, защо цели 53 години тя е останала вярна на паметта на баща ми и не се е омъжила. А тя ми каза: не можех да си представя да заменя баща ви с друг човек. Не исках друг човек да имате за баща. Да останете със спомена за баща си. Само 2 месеца след това тя отиде завинаги при него.